5, 6, 7, 8. Раз, два, три, четири. 5, 6, 7. Крок. Раз, два, три и 4, 5, 6, 7, 8. Така, от тук мъжът свършва да въртя до страни. Имаме 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3 и 4, завъртаме, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, завъртаме, 6, 7, 8. Шайн, 2, 3, тап, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4. Може ли една част в началото, дето я правихме така, дето завърта жената настрани? Дето го махнахме? Дето го... Да. След чайна. Давай, айде от чайна. И раз, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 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 4, 5, 6, 7, 8, raz, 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 2, 3, 4,